Инициативата Пощенска кутия за споделяне организират от регионалната библиотека Емил Попдимитров в Кюстендил. Поводът за нея е наближаващия Световен ден на поезията 21 март. Всеки желаещ може да сподели авторски стихотворения или цитати от любимите поетични произведения. Пощенската кутия за споделяне възникна съвсем спонтанно. Идеята беше да звучи познато на младите хора. С цел да ги привлечем и все повече и повече млади хора да се освободят, да напишат нещо и да го поставят в пощенската кутия. Пощенската кутия за споделяне очаква стихотворенията до 21 март в регионална библиотека Емануил Попдимитров, отдел Земна за възрастни. Най-добрите творби ще бъдат публикувани на страницата във Фейсбук на регионалната библиотека. Още една инициатива сме планирали в вечерта преди Деня на поезията и това е срещата с Андрея Попдимитрова. Андрея Попдимитрова е едно младо, талантливо момиче. Тук е мястото да кажа, че тя е правнучка на патрона на библиотеката Емануил Попдимитров, известен писател и поет. Тя обаче влиза в литературния свят не само с благородното си потекло, а с едно умение да пресъздава всички любовни нюанси в нейната поезия. Внучката на Емануил Попдимитров ще представи книгата си на 20 март от 17:30 часа в регионалната библиотека.